Здравейте, казвам се Ради от Варна. Запознах се наскоро с фирмата Xtrans, която ми даде възможност, да стана тяхен партньор. Дойдохме в Рено, това е бушчето, което мисля да закупя от тях. Направихме му пълна диагностика. Километрите са точно тези, които Xtrans ми казаха. И диагностиката, която ми дадоха, е в много добро състояние, така че мисля да го закупя и да започна да работя с фирма Xtrans, което отначало имах някакви притеснения, но видях, че хората са коректни и наистина това, което казаха и това, което ми предлагат за момента, всичко е окей. Така че благодаря.